Твоята оценка за матча, справедлив ли резултат? Да, напълно справедлив. Получи се много хубав матч. Момчета е изключително коректен отбор. Нов отбор, аз лично ги знам от миналата година. Много коректни, с тях винаги са станали много хубави матчове. Лично ти доволен си от твоето представяне? Аз от моето не. Не съм доволен. Доста самокритично. Защо така? Имаше доста брак в игра с топката, но важното е, че другите момчета пък играха добре. Първото по време имаш ли да подценяваме? Ами да ви кажа, не само днеска първото по време, преди мача почнахме много отпуснато. Може би, не знам, някой... Си дори момента може да си изпатим от цялата работа. Добре, успех. Благодаря.